фирма Слънчев дом. Фирма Слънчев дом. Слънчев дом, просто напишете в Google Слънчев дом. Окей. Искам да ви запозная с моята тестова установка, която построих в двора си. 1 кВт слънчеви панели, 20 броя сумарно. Направих я в двора, а не на покрива, защото това беше един експеримент за мене. Свързани са последователно и паралелно за постигане на необходимото напрежение и ток. Имат устройство отзад за лесна промяна на ъгъла спрямо хоризонта, елевацията, за да се постига максимален добив за зимното и лятното слънцегреене. Сега е зима, както виждате, сняг и те са максимално изправени. Също така, когато е на земята, се обслужва по-лесно, може да се мие от прах, когато се натрупа по панелите, спада добива, а снега също така се събаря, когато е навалял сняг, лесно. Това е една неголяма, опитна, но всъщност действаща установка. Тя дава 1 кВт до към 1,4 кВт при нормално слънце, не закрито от облаци, и около 8 кВт часа се произвеждат всеки ден. Значи киловатите са мощност, киловат часите са количество енергия. 8 кВт часа може да представлява и консумацията на едно домакинство, което е оптимизирано от към разход на електроенергия. Това поле, слънчево, соларно поле, е свързано с кабел около 25 метра с устройство, което преобразува произведената фотоволтаична енергия. Тя се произвежда от панелите във вид на постоянен ток и напрежение. По един прост двужилен кабел се докарва до входните клеми на този преобразовател, инвертор, това са синоними, и на него то е много просто необслужваемо устройство, има само вход и изход и дисплей, на който можем да виждаме най-важните параметри. С последователно натискане няколко пъти на бутона Info можем да видим текущата мощност, която се произвежда или по-точно преобразува от преобразователя, в случая 330 Вт, 1/3 кВт, входното напрежение фотоволтаичното около 200 В, 1,1 А, изходното напрежение 50 Хц естествено в България, 222 В в момента. Откак е включено 791 кВт часа са произведени сумарно. Това е в около 6 месеца след като е включено. От август месец до момента на заснемане около 6 месеца е работила установката и в момента днес за един не много слънчев ден е произвела 3,1 кВт часа до към ранния следобед. В момента пика показва, че е достигнал до 1,22 кВт. Това обикновено се постига в обедните часове, когато слънцето пада перпендикулярно на тази соларна система. Тя е включена в мрежата 220 В и произведеното напрежение не се продава на местното енергоразпределително дружество, което е свързано да се направи договор много големи главоболия, а моите домашни уреди консумират тази енергия.